Това ден продължава. Георги Марчев е тук при мен, заместник главен редактор на FactCheck.bg. Здравей, Жоро, радвам се да те видя. Здравей, Лора. И тази седмица при нас. Какво сте ни подготвили днес и какво ще опровергаваме? Каква е темата? Днес най-общо... Аз се знам, но разкажи да, за нашите зрители. Днес най-общо ще говорим ролята на традиционните медии в демокрацията и защо те са така атакувани от дезинформацията. Конфликтите в Близкия изток и не само са много податлива почва за разпространение на такъв тип неверни твърдения, независимо дали от международни големи медии или от български, знаеш. Случва се и на Нова телевизия, и на другите големи традиционни медии в България да попадат в такъв тип твърдения. Сега първото нещо, което написахме е за видео, т.е. репортаж на CNN, за който се твърди, че репортерката е залегнала режисирано, докато е в Израел и предава за конфликта с Хамас. В тия откъси от репортаж, които се разпространяват, е добавен звук на уж продуцент или някакво лице, което я кара, твърди записа, да лежи по-драматично, да изглежда по-режисирано. А пък едва ли не това не се е било случило. Компрометиране е достоверността един вид, пипане репортажа в последствие, за да бъде пуснат, манипулиран вече сред... Точно така. Добавен е звук, с който се внушава, че едва ли не репортерката на CNN манипулира... По команда ляга. По команда ляга, че няма ракети, че всичко е нормално. Сега знае ли се кой е източника на тази манипулация? Или можем само да гадаем? Аз съм извадил. След малко, може би, ще ги погледнем. Добре. Ето тук съм извадил разпространението и съответно това са едновременно сайтове, които разпространяват откровени лъжи понякога или информация, която не е достоверна, и също така и профили. Това е много разпространено в българските профили. Интересното в този случай, че веднага се направи сравнение с Буча. Ма веднага. Тоест, да, ако си... Там за едни трупове говориха някои хора, които били мърдали и така нататък. Ние дори сме се сблъсквали с политически фигури в студиото ни по темата. Кое е достоверно и кое не. В този ред на мисли не ме очудва в това Буча, сравнение. Да, в Буча имаше твърдение, че труповете мърдат, че Холивуд, че това по някакъв начин е постановка, че тия хора всъщност са залегнали там, а пък мърдат дори в момента, в който ги снимат вече върналите се на територията украински власти. Тогава множество независими проверки и на това видео показаха, че тия хора всъщност са мъртви и не са живи и просто да играят някаква холивудска игра. Отделно се разпространяваше едно много популярно видео, ако си спомнеш, с пушещ човек в чувал, който се разкопчава чувала, той запалва цигара и това всъщност... Не си го спомням, признавам си. Беше ужасно популярно и в цялата тази работа се оказа, че е бекстейдж, т.е. кадри зад снимките на руски музикален видеоклип, доста преди да започне войната, руската инвазия в Украина. То беше руски рапър, който е доста такъв провокативен и съответно в неговия клип имаше такива съживяващи се някакви трупове, ако не се лъжа. Сега искам да покажа, преди да преминем на следващата тема, да пуснем едно видео с обобщение с колегите от FactCheck.bg на други такива видеа, които са неверни или подвеждащи. Тази снимка беше публикувана в профила на израелския премиер Нетаняху в социалната мрежа X. В статуса пише, че това е обагленото тяло на дете, убито от Хамас. Потребител умишлено създава с помощта на изкуствен интелект колаж от същата снимка. В нея обагленото тяло на дете е заменено от куче. Въпреки че още в статусите си той пише, че това е фалшификат, снимката започва да се споделя. Този път с твърдението, че тя е автентичната.
Потребители на мрежите правят проверки на изображението с онлайн програми за проверка на достоверността му, но използват програми, които често дават неточен резултат. Всъщност, вярното е, че снимката с кучето е генерирана от изкуствен интелект. Това показва анализ на изображението с точен онлайн инструмент – Photo Forensics. Проверката е направена от италианската платформа за проверка на фактите Open Online. Че снимката с кучето е изфабрикувана, може да се види и с просто око, защото липсват детайли в лапата на кучето. Това е добре познат недостатък на изкуствения интелект. Не успява да пресъздаде автентично ръце на човек, лапи на животни и други детайли от тела. Още много други снимки и видеа се разпространяват с твърдението, че показват конфликта в Близкия изток. Като това видео, например, което твърди, че виждаме как израелски хеликоптер е свален. То всъщност е от видеоигра. Или много други кадри на разрушени сгради или изстреляни ракети. Някои от тях са от Газа, но от 2021 година, а други са от съвсем различни места. По време на военни конфликти подобна дезинформация се разпространява често и обикновено е много трудно да се провери своевременно. Имайте предвид това, когато споделяте в социалните мрежи такива шокиращи кадри. Да, имаме ли го предвид обаче, при все, че правим тази своеобразна рубрика и с вас, вероятно не до такава степен проверяваме информацията, когато срещнем нещо в социалните медии. Това всъщност създава един доста сериозен проблем. Създава доста сериозен проблем. То и следващата тема, на която съм спрял, показва как има и хора, които се опитват да се възползват от такъв тип неверни твърдения, независимо дали тръгват от тях или по някакъв начин ги разпространяват. Тук твърдението, което проверихме, беше на Диляна Гайтанджиева, която твърдеше, че информационна агенция Reuters, един от устоите на демокрацията, изобщо това е агенция, която по цял свят е достоверна и не случайно и удара е върху такъв тип достоверен източник на информация, била прикрила, видиш ли ти, убийството на свой видеооператор, който е загинал от ракета, идваща от Израел. Няма нищо скришно, Reuters са го написали, ние го съобщаваме. По никакъв начин това не е скрито от никого и е достъпно, както в сайта на Reuters. Съобщението на Диляна Гайтанджиева на 20 октомври. Първоначално Reuters съобщават на 13 октомври, че има такъв случай. На 14 вече дават пълната картина, че ракетата идва от Израел, че това е на границата с Ливан, че имало още журналисти от други медии, големи международни. Ал Джазира предава репортаж. Има реакция дори на властите. И съответно по никакъв начин не е скрито, че видеооператора на Reuters е загинал от ракетен удар, идващ от Израел. Във военни конфликти такива неща се случват. Не виждам, логика и голяма медия да крие такъв тип информация. А с каква цел идва обратната информация, обратното твърдение, за такъв което тип, сте се захванали? Твърдения и неверни или подвеждащи информации идват с цел да ни покажат, че традиционните медии не са достоверен източник на информация, че традиционните медии ни лъжат, независимо дали на национално ниво, дали на международно. И четете алтернативните източници на информация. Четете нещата, които са в едва ли не независими сайтове, които съществуват извън някаква конспирация. Дори някой достига до конспирация, нали, глобален елит, но има и хора, които не са чак толкова крайни. Просто твърдят, че големите медии поради някакви корпоративни, политически или други цели цялостно лъжат за картината в света и съответно идеята е да се прехвърлят тия хора към читатели, потребители, зрители, както и да ги наречем, да се прехвърлят към такъв тип алтернативни източници на информация, което в един идеален свят няма лошо да има и още източници на информация. Стига те да предлагат достоверна информация. Когато обаче те си позволяват да предлагат информация, която е направо невярна, алтернативни източници на информация ли се, питам аз? Защото за да си източник на информация, ти трябва да предлагаш информация. Разумни са тези въпроси. Разумни са тези въпроси. Какво още имаме подготвено? Това, което исках да си поговорим повече, е изобщо темата за традиционните медии и тяхната отговорност в защитата на своя авторитет.
Ще ми се и в България големите медии като Нова... Имаме такъв проблем, между другото, в някакви моменти. Да се влагат повече усилия за възстановяване на авторитета на големите традиционни медии, защото не може демокрацията да съществува без устои. Ето с нощи получихме тук множество хора, БГ алърта ми, ако е истинска ситуация и има извънредност. Нали? Ние трябва да имаме достоверни източници на информация в кризисни ситуации, независимо дали те са бедствия или кризисни ситуации, които са дългосрочни, като хибридни атаки, като намеса с подвеждащи и неверни твърдения в информационната среда, с цел промяна на мнението. И тогава големите медии са много, много важни. Те са един от устоите на демокрацията. Като казвам, че имаме такъв проблем, визирам опитите наистина в някакви моменти да се посяга на медиите, тяхната достоверност и от една страна да се активира дезинформацията и да се насочва в погрешна посока вниманието на хората с аргумента «те ви лъжат». Mm-hmm. Чудя се обаче, какви са способите за това? Как да се справим? Всички ние. И вие също, защото вие също сте медия, която пък основната и цел е точно да проверява фактите. Да, ние също не сме безгрешни, нали? Всеки път го казвам, тук се старая да повтарям хората да гледат. Безгрешни и няма. Няма и ние безгрешни. Сме грешни. Да, защото знам какви ще са реакциите след това интервю. Веднага ще се появя тук тия Министерство на истината. По някакъв начин ще се получат такива нападки и затова го подчертавам, че всъщност ние не сме се взели за Министерство на истината или вие давайки ни трибуна за такова нещо, а по-скоро се опитваме да подобрим медийната среда, хората да получават достоверна информация. Защото да, може би на някой му звучи така наивно, някой добавил звук в репортаж на CNN, написали в интернет нова лъжа, но всъщност с натрупване, с повтаряне на едни и същи неверни твърдения, включително и за източниците на достоверна информация, се постигат резултати. И то е видно. Десетилетие намеса в информационната среда, поне десетилетие намеса в информационната среда в България от Кремъл, опити за намеса вече от Китай. Изобщо все по-трудно става и на журналистите, и на аудиторията. Това, което можем ние да правим максимално повече да проверяваме информацията, за да можем да използваме пълноценно в палитрата журналистически жанрове. Аз не казвам да ограничим всичко до сухите факти, но в крайна сметка един репортаж или някакъв разследващ материал или каквото и да е, той трябва да е основан на факти. Нали? Ти не можеш да направиш разследване, защото аз така твърдения. Смятам. Да. Нали? Моето виждане е, това не е разследване. Затова винаги подчертавам и винаги се обръщам и към теб с благодарност, към теб и към целия екип на FactCheck.bg, защото наистина, в крайна сметка, това е работата на един журналист. Първо да провери фактите и след това да даде информацията на зрителите, на читателите, няма значение в какъв вид медия работиш. И Европа, между другото, доста сериозно се е ангажирала с този проблем, с факт-чекарите. Провеждат се конференции, събират се на едно място, обсъждат се механизми, или поне това е моето впечатление. Има опит има да действия, се развиват нещата. Ако питаш за моето лично мнение, те са крайно недостатъчни. Недостатъчни. Сега ще продължим предаването с една тема, която е горе-долу в контекста на това, за което с теб си говорихме, за изкуствения интелект, защото да, сега можем да го разпознаваме по различни дребни белези. За сега обаче, и ти ми направи тази корекция за сега, защото не знаем след колко време този изкуствен интелект ще се усъвършенства до толкова, че да не можем да различим една манипулирана снимка от неманипулираната. Благодаря ти още веднъж, че беше тук. Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg. Поздрави на колегите и живи здрави до другата седмица с следващия епизод от рубриката. А сега